Сигурно си казвате, подявайте сутринта гледам. Не съм пак гледам. Няма се събутени. Аз са. Но не съм мега джак бе джак. Дяволите сега ще изглеждат видеонаблюдение около НДК. Сериозно, не са изградили до сега. Там влизат, може би, милион хора на ден. Поне. Няма толкова много мероприятия. Подявайте, какво повече искат да служат скапаните камери? И второто няма. Броят българите и румънци в Германия е незначителен. Да, това не е нещо ново, но сега за новина. Там е незначителна бройката. Но не и тия германци ги е страх случайно да не им вземем заплатите. А нас да не ни е страх случайно тук циганите и тия новите, където дойдоха арабите, да ни вземат заплатите. Не! Ама ги взехме. Да, ама ги взехме, нали? Взехме ги. Не, да, те са бежанци, но все пак. Взехме ги. Купелета. Не, че са купелета, защото има един приятел арабин. Но той пич. Нека тъмния. Уния там са бият, крадат и убиват. Хей, от простотия. И дава топла храна на 400 бежанци за около 2 месеца. Сериозно, дата им на 4000. В България се поне вече към 100 000. Поне. И само тия 4000, ако дадете, то дори какво дадухат, нали? И за 2 месеца дайте им. Или ги пренесе на някаква по-развита държава, която ще имат някаква сила за да издържи това. И след това сигурно ще получат на възнаграждение. Ние сме слаба държава. Не, някой не иска да разбере, че това не е слабо нещо. Не е като Русия, Америка, Англия, Германия, Испания, Румъния. Не, Румъния не е толкова. Гърция до някъде. Но все пак. Виж кой мислих. Наляво, надясно и така. Като направите бързо и кастаните с пръси на всяко такова. Са много готино. Началницата на БНТ, да може да почете всичките бюлетини, на кой му пука, не го слате в новините, на кой му пука за такова нещо. Да се му кажеш, че една кофа просто е тръгнала с сама. Това е новина, това е по-интересно. Кажете, че някаква се изпърдял в парламента. Леле, много смешно. Човека му се пардял, пръгнала и е усмърдял. И се смъртял. Какво толкова? Не като да отидеш там да се цареш в под седалка на някой и да ме направи преди той да му си срещна седалката и той като цела седнала и нотки. Не е същото. Тогава, добре, тогава вече е новина. Защото ще има бой и съдене и химическо чистене и повече неща, отколкото някой да спръгна в една кофа, примерно, или да спръгна в парламента. Кофа за букуци, парламент са и също е. Там в парламента ходят всички букуци. Има две неща, които ме радват. Не, три. Не знам, имам доста неща, които ме радват. Първо място. Парламента. Иски от парламента. Второ място. Слушата ни по биология. Не, съм слушата ни по английски. Но не мразя английски. Трето място. Биология. Четвърто. Не, трето е история, четвърто испански. Пето място. Да ме контролират. Шесто място. Да ме отбягват. Нищо никой не ме отбягва.
Аз съм толкова красив. Седмо място. Седмо място. Седмо място. Седмо. Да ми казват какво да правя. Като кой мога ми какво да правя? Ми казват да плюна измечените, аз напугна всичко забравям. Да, примерно ще да снимам влог преди месеци, но не, забравих да ги кача и вече не са за срока. Тъй, че съжалявам. Но тогава не бях така избухнал. Мога да направя се едно им гърче. Не, нямам гърче. Може да имитира ми кашица. Ще видите, защото слагам така кръка. Не знам аз как драйвам, че имаме ние кръка. И като кашам, защото така някакси ми повдига нещата по-нагоре. И карам повече. И може би този клип ще стане към 7-8 минути. Абсурд! 400 лева за парно за 2 седмици по време на студ. Какво е това, бе? То повечето българи танците вече какво правят? Ви кажа ли честно? Дай повечето народи какво правят вече. Повечето им хора от народа. Абе, се тая! Имат си много парно. Това старото парно го свалят. Новото парно го слагат. Който е без топломер, нали? Пускат си надуват си на макс парното. Топлят се цяла зима. И като дойде време за сметка изменят парното, като мангалчета. И айде. Пускат си, нали, колкото да има нещо. И айде, те цяла зима са се топли на сметката на останалите. Да ви кажа честно. Те си искат хората парите. Топливото. Да. Искат си парите, защото го правят по някаква система, нали, в математиката 5/4. Абе, в този смисъл намерят горе-долу колко и след това останалото го разделят. По-равно. И може да си някакъв честен човек, нищо не си правил, и да платиш повече на това с скапан съсед. Що ли? Защото той е буклук. И сега трябва да отида в парламента!